Здравейте хора, добре дошли в днешното видео, в което какво е да играем. Сега ще видим. Всякакви. Ето. Чакай да се огледаме за някоя по-хубава, защото моята не намерих. Айде де. Yes. What the fuck? What? Тази игра ме ядосва. What? С малко ще почна с способните. Майка ти. Не. Стига да е. Друг ще играем, хора. Както знаете, някой ме познат, аз как почвам да тръшкам навсякъде. Тя някой ме писал. Чакайте да го намеря. Той ли е, бе? Добре, сега ще играя... Да им в Roblox какво? Какво? Що ме изхвърля? Хора... Това ще играем за парите. Яденето на голям екран ли? Да. И нищо. Снимам видео. По ще отида. Си взема телефон. Добре, бе. Ако си лягам. Извикай ме. Изхвърли ми батерия. Не бе, имаш батерия. Айде, тук на студент, где да седиш? 69. Добре ти казах. Така, влизаме си в Roblox. Отваряме си вторичката. Айде бе, защо ми забиваш като... Мама ти. Аз май развалих играта. О, но. О, но. О, но. Хора. Подиграем. Ще играем Obi Boot Your Own. Не успях да го прочита. Joining server. Сървърът зарежда. Нали, почакайте. Тази игра я знам. Тя е много добра игра. И лесна. Аз не мога да мина, де. Къде минавам?
тия топки най-вече. Те са ми трудните. Не! Fuck you! Какво? What? Yes. Как така? Трябва да минеш с колело. Така. What? Как трябва да се мине това въобще? Хора, пишете долу в коментарите. Как трябва да мина ето това нещо. Миналото. What? Стига е, човек. Трябва се да скачам. What? Стига е. Дай, стига е, малко. Така. Yes, хора, успях. Стига де. Не позволявам. Хора, и аз преди не снимах такива видеа на игри, защото не знаех как. Видях един лайфхак и разбрах как мога. Ама камерата не знам как да си я пусна. Така че пишете в коментарите. Да ме съветвайте ми как. What? Fuck you. Подводя. Опа. Сега става лошо. Вече малко по-напечено. Ще скачаме, хора. Какъв е проблема? Не, стига е. Това видео май където ще го правя доста дълго. Поне половин час може и да има. Ще видим. Може да има и 10 минути. А аз снимам вече 9 минути. Скачай! Yes! Хора, успяхме. Имам няколко неща да изрежа само.
Чакай малко, да. Аз не мога стоп вече да го мина. Стига хора. Няма как това нещо. Пишете долу в коментарите вие дали минахте цялата игра. Защото аз не мога. Май ще приключа видеото, да знаете. Стига. Така, добре. Така, окей. Така. Стига, хора, ще се изнерва така, че излизам от играта. Малко ще ми хванат нервните кризи. И лошо тогава. Какво? Игра под 18. Я да видим тази игра. Какво е? Game versus Game 18+. Каква е тази игра тогава? Може страшно да е. Ще имам хора. Чак сега ли ма пусна? Мама ти. Извинявам се, хора. Какво? Ага. Не обръщайте внимание на това, което съм написал. И хора, аз май смятам да приключа това видео. Но ви зададат мен. Чао! До нови срещи и също така абонирайте се за камбанката, ако ви е харесало видеото и харесате това видео. Довиждане!